Здравейте, приятели! Днес ще направим клипче, свързано с моите прочетени книги за месец декември. И защо не ви покажа книги, които съм прочел през цялата година? Ами защото не реших, че нямам да има голям смисъл. Ще направя клипче с прочетени книги за месец декември, защото със сигурност декември беше изключително добър книжен месец. Ще ви кажа и любимите ми книги за изминалата 2023 година, така че това клипче е малко обединено, но като цяло книгите, които прочетах през изминалия месец. Да започвам. Първата книга, която прочетох, със сигурност беше тази, да. Това е До всички момчета, които съм обичала, на Джени Хан. Тази книга си я купих втора ръка, цялата поредица, и аз съм гледал филма, между другото, първият. И честно казано беше преди доста време, така че не си го спомням с детайли. И определено сега исках да се потопа през декември в нещо по-такова неангажиращо, любовно. И Джени Хан ми предложи точно такава история. Започнах края на ноември някъде и наистина книгата беше доста увлекателна, доста добре написана, по доста бърз начин се четяха главите, защото са абсолютно доста кратки, има много диалози, много пряка реч, няма нищо, кой знае какво за мислене в самата като цяло книга. Че всъщност всеки знае за какво се разказва в книгата, а това е, че това момиче Лара Джин пише любовните си излияния в писма до всеки човек, когото е обичала, и всъщност в един момент разбира, че тези писма, които не трябва да бъдат адресирани до никого, всъщност са изпратени до техните получатели, и всъщност става една какафония в доста лека и приятна книжка. 4 от 5 звезди дадох, така че мисля, че става за лятно четиво наистина. След това прочетох с дълго забавяне Фенка на Рейнбоу Роу. От тази авторка бях прочел преди много години, още когато навлизах в света на книгите. Елинори Парк. Елинори Парк ми е останала в съзнанието като първата романтична книга, която прочетох, и ми е останала в съзнанието като много любима книга. Затова си мислех, че и Фенка ще ми стане любима. Не ми стана любима книга, но определено ми беше фаворит, защото беше доста интересна, забавна, доста неочаквана, че ще ми хареса толкова. Дадах и отново 4 от 5 звезди, защото доста време я четох. Не знам защо я четох толкова време, като стилът на писане също беше лек и разтоварващ. Книгата се разказва за Кат, която пише фенфикшън на Саймън Сноу. По принцип фенфикшените са такива като истории на оригиналните истории, само че с променени сюжети. И Кат, главната ни героиня, пише точно такива истории. Всъщност, когато отива в университета със своята сестра, те имат доста различия там помежду си в университета, и тя трябва да се научи да се справя сама, или по-скоро с новата си съквартирантка. И как беше тоя, бе? Доста лека и приятна история, препоръчвам. Следващата книга, от която доста се изненадах, това е Камъните падат, всички умират на Линдзи Рибар от издателство Orange Books. Първо, да отбележа факта за прекрасната корица, която е лакирана и много добра корица. Отново си я взех за книги втора ръка и не съжалявам, защото тази книга я бях имал в библиотеката си още когато не се бях преместил в София, и така и не я бях прочел. И си викам, защо не съм я прочел? Тази книга има магия, има приятелство, има любов, има любовен триъгълник, има магия, казах ли? Има магия, има финал, който всъщност беше неочакван и ми хареса. Много добра книга. Според мен трябва да й се обърне повече внимание. Наистина си заслужава. А всъщност се разказва за едно градче и едни жители в него,
които пазят това градче, защото има една скала, която държи едни камъни, които да не паднат и да не срутат цялото градче, а всъщност защото това семейство Куиг само то пази градчето, защото само те имат единствената способност да крадат чувствата и това, което всъщност човек се олицетворява и става личност от него. И точно така стават и проблемите с нашия главен герой и той разбира доста шокиращи неща за семейството му, които са пазили в тайна. Наистина препоръчвам тази книга 5 от 5 звезди. С книгите, които прочетох когато си бях за коледната ваканция в Пазарджик от 23 до 31, 4 книги прочетох, само това да ви кажа. Първата книга това е Преследвачката на Лив Константин. Тази книга нямах търпение да си я взема и да я прочета, защото чувах какви или не мнения за нея. Много ми хареса. Уви, финалът нещо ми закуца. Нещо не очаквах този финал, не исках така да свърши, но като за горе-долу книга, която чета за първи път от този жанр, а именно мистерия, трилър, общо взето доста ми хареса. Наистина не е толкова тежка като книга, но ви държи под напрежение и ако не беше финала, чак да дам 5 от 5 звезди, но заради финала 4,5. Продължаваме с книга, която съм чел преди доста време, но никога не съм имал физически да я хвана, защото съм я чел онлайн. Това е Споделени тайни на любимата ми авторка Колин Хувър. Ако не знаете, скоро ще разберете. Колин Хувър е любимата ми авторка. Имам и съм чел абсолютно всички нейни книги. И тази не е изключение, прочетох я, бях забравил абсолютно всичко какво се случва в нея, но си припомних и отново Колин Хувър ме оставяше без думи. Стилът и на писане, историите и които всъщност имат толкова много загадъчност, толкова много минало, настояще и толкова много искаш да разбереш какво се случва с героите, симпатизираш им. Уникална беше тази история. На мен лично много ми хареса и ми е една от любимите на Колин Хувър. Така, първо ще ви покажа книгата, която вече направих ревю. Това е Ангел-часовников механизъм. Нея прочетох на 31 декември. Показвам я, защото искам за финала да ви покажа нещо, което ще се поговорим малко повече. Имам ревю за Ангел-часовников механизъм. Гледайте го, отидете и купете книгата. Аз ще чакам втората. Нямам търпение да прочита Адските устройства. Нямам търпение да се потопя в овците на Сенки отново. Нямам търпение за Касандра Клеер. Беше Игрите на глада. Сойка при смехулка. Това е трета книга от трилогията за Игрите на глада. Така, защо ви я показвам тази книга така с патос? Защото поредицата я прочетох тази година и ми остана само третата. И третата най-малко ми хареса от всички. Дадох и 3 звезди. Просто не ми хареса заради финала. Финала не ми хареса, развитието на книгата не ми хареса, движи се ми се бавно, трябваше да има тук сюжети, да имаше битки, да има бунт, да имаше бунт, но този бунт се случи някъде тук. Нали се сещате, че малко ми стана, малко беше... малко беше пренасилена цялата книга, въпреки уникалният стил на писане. Това ме държа през цялото време в книгата, стилът на писане. За мен Сюзан Колинс пише по един изключителен начин и дори да ти е скучно, пак ти е интересно. Но аз толкова много се привързах към Катнис и към Пита и към Финик и към всички други герои, че когато се случиха някои неща в книгата, просто бях what the fuck, или пък айди да се случва по-бързо нещата, защото искам да разбера какво се случва. И привързах се към героите и затова също много ми хареса. Наистина авторката те кара да се впуснеш в историята, но може да направя отделно клипче за 3-те книги и общо ревю.
Просто ще ви кажа, че за мен третата книга беше малко разочарование из цялата поредица. За мен първата книга беше най-добрата. Това бяха... О, не! Изчакайте. Както ви казах, че Ангел Часовников механизъм ми беше една от любимите книги за 2023. Игрите на глада, първата книга, също ми беше една от тях. И книга, която също много силно ми направи впечатление през 2023, това беше Скандалният живот на Евелин Хюго на Тейлър Джейкинс Рийд. Това е книга, която не очаквах, че толкова много ще ми хареса. Това е история свързана за жена и нейните 7-те брака. Всъщност, в повечето случаи се разказваше за една нейна огромна тайна, която е пазела дълго и всъщност се изобличава, и всъщност това е скандалното в самата книга, но няма да ви казвам какво, защото ще ви се развали емоцията от четене, стилът на писане и това, че книгата беше направена като минало и настояще и беше много добре направена книга. На мен лично много ми хареса и нямам търпение всъщност тази година да се здобия с още книги от авторката, защото мисля, че стилът на писане ще ми допадне и в следващите книги, които е написала, така че мисля, че Скандалният живот заема почетно място тази година. И разбира се, нямаше как да не минем без всичко започва с Нас на Колин Хувър. Това е продължението на Никога повече. И сега искам да вметна, че Никога повече е най-любимата ми книга на Колин Хувър. Това е най-любимата ми романтична книга на света след Тетрадката. Никога повече, уникална книга, прочетете я. Никога повече, след това прочетете Всичко започва с нас, продължението. Честно казано, ако не прочетете тази книга, няма да сгрешите, защото Никога повече си завършва доста добре и доста въпроси ви карат да се замислите, които се откриват тук, но може да си завършите и с нея. Тази книга може да си я оставите, но тъй като аз бях огромен фен на книгата като цяло, тази книга ми допринесе страшно много към историята и страшно повече заобичах героите и абсолютно всичко в нея ми харесва. Ще ви покажа и още една книга, която прочетох в началото на годината и всъщност това ми е най-любимата книга за целия ми живот, може би. Препрочетох ми я за втори път и затова не исках да я показвам като любима книга за 2023, защото ми е всъщност любима книга за 2021. Но все пак реших да ви я покажа, ще има специално видео за тази книга, определено. Това е Малък живот на Хани Яникахара. Тази обемна тухличка. Няма да казвам нищо, защото ще има отделно ревю в канала ми, където ще излея цялата си мъка и любов върху това уникално, прекрасно издание. Ами хора, това беше клипчето от мен за днес. Надявам се това да ви е било интересно, да сте си харесали някоя книжка. Всички книги, които прочетах през месец декември, бяха уникални, така че ви ги препоръчвам с две ръце. И се надявам да се видим скоро. Чао!